Отборът на Перу, който ще участва за първи път на световни финали от 1982 година насам, загря за Мондиала с успех с 2 на 0 над Шотландия в Лима. Резултатът беше открит в 37-та минута, когато Кристиан Куева се разписа от дуспа. В началото на втората част Джеферсън Фарфано оформи крайния резултат, който стрели от близо страж на шотландците Джордан Арчер, успя да играе с топката, но я изпусна във вратата си. Перу попадна в група С на световното в Русия, където има за съперници отборите на Франция, Дания и Австралия. Първият мач на южноамериканците на 16 юни срещу Дания. Инките пътуват за Цюрих, а след това за Австрия, където ще проверят силите си срещу Саудитска Арабия на 3 юни. Последната проверка на Перу преди отпътуването за Русия срещу Швеция в Гьотеборг на 9 юни. Друго контрола, финалистът за Мондиала Панама завърши 0 на 0 в равностоен матч от дома срещу Северна Ирландия.